Ник, като скочиш, дай на интервю. Аз съм газарът на газарите. Гати пичо. Опа, влиза канал 3D. Как си? Здравейте, аз съм добре. Капитан Джак Спароу. Да. Здрасти. Я дайте едно интервю. Ой, що стало? Аз Будя Мак. Аз съм Будя Джони. Да. Кристияне! Знаеш ми чатата, там на стълбите на музиката, кой да ми Ето още един любопитен младеж. Здрасти. Аре, черни връзки. Дой! Майсър! Айде! Дай го пускат се. Телефон? Окей ли си? Да, Ай, другия Тързан. аз съм окей. Ай, давай Тързан. Ай, Сашо. Давай. Аз ще спусна плъзгата ми се на ците. Чакайте, ще го снимам отгоре. Чакай. Чакай, аз мисля. Николай. Ай, мозъката! Аз съм Николай. Чакайте. Давай. Мърдай ме нафта. Вози съм там. Я снимам ето клипа. Снимаш ли? Да, дай. Води, бе! Крис, пускай се вече, бе. Чайте да внеса. Водиш я позна. Госпожа идва. Не. Имаме музика, ама умни. Аска. Дай едно интервю, бе. Мама ти да е Ай, бе, кай нещо. Аре, направи едно 360, бе, слабак. Да върташ на 360. Бах ти буковка. Къв сте те, бе?